Темата, която ще говорим, е покаяние. И мисля, че това е една от най-важните теми, които трябва да говорим на хората. Защото все пак целта на християнството е да бъдем всички на небето. И покаянието е нещо, което в днешните времена е малко неразбираемо. Много хора бъркаме покаянието с съжаление. Но всъщност да съжаляваш и да се покаеш е съвсем различно. Защото ако съжаляваш, можеш да го направиш пак. Но ако се покаеш, ти променяш вече начина на твоето мислене. Много хора в днешно време се покайват не чрез сърцата си, а чрез устата си. Словото ни казва, че със сърце вярва човек и с уста прави изповед и се спасява. Но много пренебрегват частта с сърцето. Мислим си, че ако кажем тези думи: Господи, прости ни, ние вече сме спасени, Господ ни е простил, но виждаме, че има хора, които правят това, казват тази молитва на покаянието и виждаме, може би след 1-2 месеца, те са в същото състояние. Защото тяхното сърце не е било преизпълнато с покаяние, не е искало да се промени. И искам да прочита в Лука 23 глава. И с него караха и други двама, които бяха злодеи, за да ги убият. И когато стигнаха на място наречено Лобно, там разпънаха него и злодеите, единият отдясно, а другия отляво. И един от увисналите злодеи го хулеше, като казваше: нали ти си Христос, избави себе си и нас. А другия в отговор го смъмри: дори от Бога ли не се боиш ти, който си със същата присъда? А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили. А този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. А Исус му отговори: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мене в рая. Виждаме, че той не е единият престъпник, който осъзнава грешката си, не е говорил молитва за покаяние: Господи Исусе, прости греховете ми, умий ме с кръвта ми и така нататък. Но неговото сърце е осъзнало, че той има нужда от Спасител. Че сам не може да отиде на място, където Исус отива. Защото казва, виж какво казва, казва: този не е сторил нищо и умира. Щом ако той не е сторил нищо и умира, той ще отиде къде? В небето, в рая. Там е място. Да. И затова той казва: спомни си за мене. Исус казва: никой не е дошъл при Отца, Освен чрез мен. никой не идва при Отца, освен чрез мен. Тоест не думите на престъпникът са го довели в Бог му е простил. Ами отношението на сърцето, че той разбира, че е грешник и има нужда от Спасител. И сам по себе си той не може да бъде променен. Затова молитвата, която ние говорим и казваме: Господи Исусе, прости ни греховете, трябва да бъде да произлиза от сърцето ни. Тогава има стойност в тези думи, които говорим. Исус казва: всеки ще отговаря за всяка непразна дума. Непразната дума е дума, която не произлиза от сърцето на човек. Това, което преизпълва сърцето, казва Словото, говори устата. Тоест, молитвата, която ние казваме, трябва да се случи не естествено, защото твърде много е преизпълнено сърцето с покаяние и иска да се промени. Ще дам един пример. Примерно, случва ли се някой да те ядосва, то се насъбира и в един ден, в един миг прилива. И правиш нещо, което казваш, нали, правиш някакво движение, хвърляш неща или понякога се изтърваш и псуваш. Тоест,
ядът е преизпълнил сърцето ти, което е преобраз на душата, и за да може да бъде изявено това, произлиза чрез тялото, от устата, с думи или с действия. Това трябва да бъде нашето покаяние. Когато преизпълва нашето сърце покаяние, устата ни естествено да произлезе. Има хора, които плачат, но те плачат, защото съжаляват, защото ги е страх от ада. Но плачът, който трябва да бъде, е понеже ти искаш Спасителя да дойде, че ти искрено съжаляваш за това, което си направил. И това да бъде този плач, който е, защото плачът, който произлиза от сърцето, всъщност са думи. Неизказани думи. Неизказани думи. Затова небето е за хора, които обичат Исус, които искат промяна, а не за които ги е страх от ада. Така е. Един страхотен пример за това, което казваш, може да видим в Йоан 8 глава. Не мисля да чета цялата глава, но ще е добре да я прочетем все пак. Ще започнем от първи стих и там казва: Исус отиде на Елеонската планина рано сутринта, дойде пак в храма, целият народ се събра при него, а той седна и ги получаваше. Тогава книжниците и фарисеите доведоха една жена, уловена в прелюбодейство. И като я поставяха в центъра или в средата, казаха му: Учителю, тази жена беше хваната по време на прелюбодейство. А Моисей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти какво ще кажеш? Те казаха това, за да го изкушат и да имат в какво да го обвинят. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да им обръща внимание. И понеже продължиха да го питат, той се изправи и им каза: Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък. И пак се наведе надолу и започна и продължи да пише. А те като чуха това, и понеже съвестта ги бореше, разотидаха се един по един, като започнаха от по-старите до последните. Исус остана сам с жената, която седеше по средата. И като се изправи и не видя никого, освен жената, Исус си каза: Жено, къде са твоите обвинители? И тя отговори: къде са твоите обвинители? Никой ли не те осъди? Тогава тя отговори: Никой, Господи. Исус каза: И аз не те осъждам. Отиди си и от сега нататък не се грешавай повече. И искам да спрем вниманието си точно върху това, върху отговорът на тази жена. Тя каза: Никой, Господи. И цялото покаяние стои върху това, не да кажеш просто думичките: От днес аз ставам твой син и твоя дъщеря, прости ми греховете. Цялото покаяние стои върху това да разпознаеш Исус като Господ. И тази жена го разпозна като Господ. И факта, че тя го разпозна като Господ, е този, който и я освободи от обвинителите. Исус се изправи и каза: Къде са сега твоите обвинители? Няма ги. Никой ли не те осъди? Не, никой не ме осъди. Тогава казва: И аз не те осъждам. Защо? Понеже го разпозна като Господ. И както този престъпник разпозна Исус като Господ. Точно така. Както Петър падна, казва пред нозете на Исус, казва: Отиди си от мене, Господи. И във всяко едно място, никъде няма да видим молитвата на покаяние в Библията. Никъде да. Прав си. Но покаянието всъщност стои в това да разпознаеш Исус като Господ. Затова и Христос казва: И никой не идва при Отца, освен чрез Сина. Чрез Сина.
Никой не може да дойде при мен, ако отец ми не го прати. И до кого да го прати? До Него. Да, не. Ние трябва да осъзнаем, че Исус е Господ. И покаянието ни стои в това, когато изпадаш, нали, както и ти каза, в ситуации, в които, примерно, сърцето ти е преизпълнено с, примерно, емоции, с различни емоции, но не е преизпълнено с това да осъзнаеш, че Исус е Господ. Тогава идва това покаяние в живота ти. Правиш някакви стъпки, следваш някакви неща, но в един момент този човек се отказва, спира. И както много пъти сме виждали, идва един човек, аз от днес променям живота си. Но той не променя живота си, защото осъзнава, че Исус е Господ. Той променя живота си, за да угоди на жена си. Казвам примерно. Да. Защото жена му вече не може да го понася за това, което той прави, той не вижда изход. Да, има много ситуации такива. Виждаме много хора, които идват да се покаяват, защото не им върви в живота, бе. Нещо трябва да направят. И какво решаваш да направиш? Решавам да се покая. Как се покаяваш? Решавам да кажа думичките. Кои думички? Виждаме го много често това, да. И в един момент виждаме хора, които бягат в църкви и пълнят ги и, нали, в един момент се изпразват. Няма. Няма истинско покаяние. Правят всичко чрез собствени сили. Но от друга страна аз искам да наблегна и върху нещо друго. Аз, нали, не съм против молитвата на покаяние. Божието Слово казва и нека всеки, който повярва, нали, да изповяда, да се кръсти. И говорейки за кръщение, едно от местата, които искам да видим е Йоан. Йоан 3 глава. За Никодим. За Никодим, точно така. Никодим отива при Христос и му казва, виждам, че си от Господа. Заради чудесата, които е вършил, да? Да. Какво да направя? Какво да правя аз да ги правя тия чудеса? Аз да мога това. Научи ме на това, нали? Перефразирам. Да. Божието Слово. И какво му каза Христос? Чакай сега. Ти си учител на синагога, фарисей. Учиш хората, а ти сам не знаеш как да стигнеш до това място. Защо? И тук идва втората думичка, която ние като християни трябва да опознаем след покаяние. Това е ново рождение. И Христос тук говори на Никодим, не защото той не е бил покаян, той ясно осъзнавал кой е Господ. Да. Нали, знаел е Стария завет, Тората е, закона. Да. Знаел е всички тия неща. И това ясно говори, че той е познавал Бог. Вярвал в него. Да, докато, нали, виждаме жената в прелюбодейството, тя го разпознава в момента, в който той я спася, да, и той я познава, че това е спасителят за нея. Да. И стигаме до това, че новорождението е следващата стъпка, която трябва да предприемем след осъзнаването на това, че Исус че ние сме е грешни, Господ. Исус е Господ. И новорождението, виж, то казва нещо. Аз искам да прочета това. Исус отговори, истина, истина ти казвам. Това е в Йоан 3 глава 5 стих. Да. Ако някой не се роди чрез вода и дух, не може да влезне в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не си чуди, че ти казах, трябва да се родиш от свише. Вятъра духа където си иска, чуваш шума му, не знаеш откъде идва или на къде отива. Така е с всеки роден от духа. Тогава Никодим го запита, как може да стане това? Исус му отговори, ти си известен учител в Израел и не знаеш ли това? Истина ти казвам, ние говорим за това, което знаем и свидетелстваме за това, което сме видели. А вие не приемате свидетелството ни. Щом не вярвате, както ви говорих за земните работи, така как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? Никой не е възлязал на небето, освен
слезнали от небето Небето. човешки син, който е на небето. И тук ние виждаме това, че Бог му казва, ако ти нямаш новорождение, защо не трябва новорождението? Защото ние сме се родили в плът, но ние трябва да се родим в дух. И Никодим не разбираше. Това нещо, да. Христос му каза, ти трябва да се родиш отново. Той каза, как ще стане това? Трябва пак да излязат от утробата на майка си. Не, това е плътското. Да, Ти трябва да се родиш отгоре. Той това казва, роденото от дух е дух. Точно така. И стъпката след покаяние е новорождение. И новорождението е да осъзнаеш, че края на твоя земен живот стига точно до това място, в което ти осъзнаеш, че Исус е Господ. Ти осъзнаеш, че Исус е Господ, земният ти живот приключва. Идва новорождението. И новорождението е тази част, че ти се раждаш от небето. Духовният човек в тебе се ражда отгоре. И започва да живее не то земня. Затова казва, отиди си и не съгрешавай повече. Не живее вече според плътта си, но живее според новорождението, според духа. Тоест много хора се покават, но не стигат до втората част, която е новорождението. Която наистина новорождението те променя. Защото първото покаяние е да осъзнаеш, че Исус е Господ. Но новорождението те променя. Затова много хора стигат в началото и казват, нали, Господи, прости ми. И те осъзнават кой е Господ, но не отиват към новорождението. Не искат да променят начин, не искат да бъдат родени отгоре. И по този начин се опитват чрез техни сили, сега аз съм пушил, сега не трябва да пуша. Сега съм пил, сега не трябва да пия. Но когато се родиш отгоре, словото казва, родени отгоре не се грешава. Не се грешава. И това, което искам да заключим за накрая е, че Бог привиква всеки един от нас към покаяние, към спасение. Но без новорождение няма да можем да преживеем небето. Каза, роденият отгоре не се грешава. Но ако ти си се покаял, дори и с тази молитва, но все още те вълнуват старите навици, начини, светския живот, означава, че ти не си се новородил. От духа. Роденото от дух е дух. Затова ние се нуждаем от Святия Дух, който променя и новоражда нашия дух. И нашия дух вече е новороден, който може да промени нашата душа. Само Духът на Бога може да промени нашите навици. Затова ние се молим за всеки един, който гледа, да осъзнае, че покаянието не се състои в думи, а в отношение на сърцето. И може да провериш дали наистина си се покаял. Как? Дали разпознаваш Исус като Господ в твоя живот? Дали го разпознаваш? Исус начало на моя живот ли? Ако да, ти си се покаял, защото осъзнаваш, че Исус е Господ на всичко. Но дали си новородил? Дали? Ако все още обичаш греха, ако все още обичаш желанията на плътта, дали наистина си новородил? Затова се молим за всеки един да осъзнае тези две стъпки към приближаването към Бога и живота в небето. Да осъзнаят всички тези неща. Бъдете благословени в името на Исус. Амин.